Днес ще правя хриси на мен. Страхме е много. Аз съм сбит пред блок. Само от тази страна съм криминална. Сега е време да я наплякаме с фондютен. Бейкъм Wonder на NYX. 14 шейда има от това нещо. Ние сме взели най-светли. Слагам първо с четка и след това го блендвам с бюти бленд. Имам цицина, внимавам. Лина в прага ми изпусна телефона върху лицето и сега имам цицина. Не си личи вече, обещавам. Само болката остана. Много такова софт мат финиш има от. Грима не е за да крие цицини. Грима е за да се забавляваме, нали така? Да! Ще нанесем контур и руж с Wonder Stick на NYX. Гледай сега какво ще се случи. Правиш ми брада. Какво ме направи? Ако блъж блайндес. 2020 блъж. Аз не съм прогресирала от тогава. Сещам как ще се чувствам уводне. Уво! Аз се чувствам уво всеки ден. Оле, виж колко си. Имаме две подри на NYX, Wonder Snatch. Искаш ли гълъбче? Розовата толкова изсветлява, много е яка. Да изрежем с кулите отдолу. Много яко. Оле, усещате ли този вятър? Моя съм го продънила. Затваряй. Давай! Правихме и лип комбото и сега остана едно финално нещо. Ще ми слагаш пирсинга. С пинсетата. И оп. Ами да. Финален резултат. Пишете в коментарите дали си приличаме. Също така отидете в моя TikTok, за да видите как Лина ще се превърне.